Така, хора, здравейте! Сега ще цъкаме Roblox. Обещах ви, че ще снимам Roblox видео. Влизаме тук. После влизаме тук. Явно ще ми иска акаунт, защото имам някакъв бъг. Иначе, хора, добре не иска. Само да ви кажа. Хочах да ви казвам, не мога да се сетя какво чак да ви казвам, но поне... Какво чак да ви казвам, и ще има една уловка. Ако умра от вълк, ще трябва да се бия по лицето 2 пъти. Ако отида да спася детето и ме убият вълците, ще се бия 5 пъти. Чайте само да си... Лъжете, моля ви. Лъжете, не пишете вярното. Така... 2010-та... Така. Аз съм момче. Не ги слушайте, моля ви. Ще затворя вратата просто, защото... хора, само да ви кажа, че 99 нощи в гората е най-известната игра в Roblox в момента. Не знам защо е най-известната, но пишете в коментарите дали вие играете. Някаква безсмислена парола. Ето така. Ние да сте я видяли. Какво толкова? Ето 99 ден в гората. Само сега ще се крейтна скин, защото не знам какъв скин. Брат, ще го крафтвам друг път. Хайде влизаме в 99 нощи. Правим така. Ставаме така. Слагаме... добре. Хора, ето ме. Почнахме. Хора, пишете ми в коментарите, ако... Не, това се отнася за едни приятели, които те също имат акаунти. Едната е Вики Лу, 2016 май. Не. Sorry, това не е заказване. Брат, аре, вземи тъпото дърво, бе. Хора, не игра за първи път тази игра. Игра е за... Хора, аз съм целя 520 дена, но на този акаунт аз игра отскоро. Така че на това съм малко. Не знам, че съм в АК. Я ви ще намерих чест. Молете се. Коли ще ми се падна? Фенерче. Аз тък му нямам. Какво е това, бе, брат? Това знам, имам таен път за него. Имам таен тъп път за него. Ето го, хора, здравейте. Огън не ми ще изгасна, но мен това не ме интересува. Семена, ма не ми трябва, брат. Безполезни са. Само ти хабят мястото. Бе, брат. Бати слабака. Помощ! Ако умра от такива хора, ще бия 10 пъти шамари. Аз съм ненормален. Защо отидох да спасявам нещо си, каквото е там? Не! Хора, това не се спасява нищо, не ме слушайте. Айде! Желязо вътре. Хайде сега, свещенията вода, да не пеем тази песен, моля ви.
защото тя е лошата дума. Хора, ще трябва да снимам само 15 минути, което е зле, защото нямам 18+, а съм едва само дете. Но това не ни пречи. Хора, кажете ми, вие колко дена сте оцеляли, ако играете тази игра. На мен тази игра ми е една от любимите в Roblox, защото можеш да правиш каквото си искаш. Ай! Хора, не снимам от iPhone ми, защото имам проблем. Иначе не лъжа, че имам iPhone. Даже в TikTok някои хора, които имат TikTok, аз имам TikTok, имам TikTok акаунт. Не знам, Николай Димитров май съм. В тези тъпи електрически тротинетки, брат. Изядох сурова храна, но това не ме пречи. Имам си кръв, жив съм си, не съм дет. Холя, тъпия елиен. Той първия ден, по принцип, няма шанс да ви направи нещо. Но все пак бъдете предпразливи. Предпразливи! Празня! Опа! Хора, имаме ни приятелки, които те също играят 99 нощи в гората и те искаха да играят с мене, но аз забравих да им напиша имената и сега какво да направя. Някой път може да се съберем с тях и да си имаме знаено, защото и те имат YouTube каналове. Викиу. Хора, не знам името в YouTube. Ще го погледна и ще ви го кажа. Така. Играя добре, но сега просто съм самичък и ми е трудно. И лесно и трудно. О, хора, вълк. Адано ме убие. Брат, тъпия вълк. О, храна. Ей, той ми иска бънифут. Ако го знаете, той ви иска бънифут и се моли и вие от него може да си вземете гоцак, брадва, револвер, айфол. Може да си вземете всичко от него. Не, че се фукам, че аз съм оцелял 520 дена. Има хора, които са оцеляли 2000. 5000 дена има хора, които са оцеляли. Не знам, брат, но те играят сигурно по... без да спът, брат. Не ги интересува. Майко! Хора, пишете в коментарите дали вашите родители са... Хора, гума, фанете ли колко желязо дава, бе? Но тук ще ми се падне револвер. Да, както и познах, падна ми се револвер. За какво ли очаквах да ми се падне? Аз съм късметлия, постоянно ми се падат револвери, брат. Във всеки чест буквално ми се пада. О, акъм в играта. Акъм в играта. Хора, 99 нощи в гората е една от най-известните игри в Roblox. Иначе това е реален случай, който се случва в истинския живот. Между другото, това е една от най-кринч историите за мене в Roblox. Хора... О, маги! Брат, хора, желязото ми даде само 15 го. Искам бънифут, дай ми бънифут. Брат, много е, хора, много е трудно да ви се падне бънифут, само да ви кажа. Аз съм хакер. Хора, на мен ме е по-лесно да играя сам, защото няма кой да ми гличва играта. А пък и камо ли това? Братовчет ми също играе 99 нощи в гората, но той е хакер. Хора, на него му се падна от всеки чест, му се падат много добри неща. Райвъл ме се беше. Не, че аз не съм
отварял драконов чест, защото братовчет ми е слабак и той постоянно стои в къщи и пази лагера. От какво го пазиш? Да не го наакат. Хора, не псувам, просто братовчет ми ме ядосва. Хора, тъпата нощ идва и аз още нямам бъни фуд. Хора, пишете в коментарите дали тая игра ви е в любимата в Roblox. И също имаме един приятел, който играе Steel Brain Rot, най-тъпата игра в Roblox. На мен ми е гадна, защото тези Brain Rotове са най-гадните в света. Италянските кутии. Какво да кажа, брат? Нямам какво друго да кажа. Не, че ги обиждам италянците, но те си готини хора. Известни с пица, спагети. Филената кутии не са известни. Така, айде сега свещената вода. Мага. Айде наще. Айде наще. Хора, не ме слушайте как се пеят. Морсел, буче, войн. Хора, детето. Намерих детето. Не. Ей, гаден вълк. Ще не знае вълка. Дъп вълк му вика. Тъпия вълк на циганина не говори. Хора, аз намерих детето, са се чудали да го спасям. О, не, проблем. Айде да отрепем вълците. Вълк кожа. Бати. Хора, беше ми последен патрон. Аз съм едва на трети ден спасявам първото дете, защото то е слаба и реве постоянно. Хора, има едно дете, което ви лъжи, реве и се прави. А знаете ли, че Елена е майката буквално? Удешавай се, лайнар. Хора, детето е много дразнещо. На който му е дразнещо да пише в коментарите, защото... Хора, знаете ли, че за първи път виждам нещо? Че тези динозаври гейме на стената. Револвер, брат. Направо нямам думи, брат. Просто ми даде... Хора, револвер ми го няма. Добре, че ми се падна револвер. Видяхте ли какъв късметлия съм? Револвер силно ми е паднал някъде, но какво да се прави? Да си ясните къде ми е паднал. Фейчке, коста, Опа. Брат, тия още 2 минути. Не време, аз време нямам за какво. Айде беги се. Че почна да съм. Тъпо дете, брат. Се не знае детето. Хора, детето ме дразни. Я виж, тук има извънземни. Хора, те са мега си. Защо ги нападнах? Не! Помощ. Мага. Сега трябва да си бият 2 шамара. 10. Хора, набих си ги левкам и спирам видеото за тук. Не знам как умрях, но не трябваше да ги нападам тея.